Здравейте, приятели! Продължаваме с въпросите за Европейското първенство през 2024 година, а следващият е именно кой ще бъде неговият голмайстор. Напишете вашите предположения в коментарите. Хари Кен, да кажем, айте. И щото той е опитен, просто няма късмет. Много опитен играч, той явно и в Байерн Мюнхен не му повървява, но има време. МБП. За голмайстор, ако Англия бият, е Хари Кейн. Съответно, иначе Мбапе. Хари Кейн. Или Мбапе, или Кейн, един от двамата. Ми, според мен ще бъде Килиан Мбапе тази година. Може би Мбапе. Мбапе. О, голмайстор, това е по-трудно вече. Обикновено залагат на Кейн и Мбапе. До момента най-много имаме за тях. Ето футболист, той е най-много. Да, Данчо, ела бе! Данчо, ела бе! Ела, ела. Данчо, ела бе! Айде, Данчо, аре бе! Аре бе, Данчо! Евро 24. Не знам бе, брат. Е, Камри, това ще стане най-големият футболист! Да, сигурно. Мбапе. Левандовски по-скоро от Полша. Хари Кейн. Лукако от Белгия. Лукако, Ромелю Лукако. Де Бройна.